Здравейте, здравейте! Тази вечер поемаме на нашето пътешествие към село Камен връх да видим какво има в тези южни части на община Тунджа, област Ямбол. Спрях набързо, за да изкоментирам как тази вечер небето е учудващо светло. Нито е чисто, ще светят звездите, нито луната е толкова ярка тая нощ. А поради някаква причина в 3 часа небето е учудващо светло. Току-що подминахме село Каменец. Ето там в далечината може да бъде видян Ямбол. А пък ето това там мисля, че е Саранско, но не съм сигурен. И не съм сигурен кои са и другите села, които светят тук в околността, но гледката е много хубава от тук, ако може да бъде видяна реално с око, а не през камера. Така, един бърз и интересен факт. На картата в Google пише, че до Леярово, след Леярово, между Леярово и Поляна, трябва да има едно село Пчела. Село Пчела е село в община Елхово. И на картата, освен това село Пчела, което е показано, че трябва да го има тук, има и още едно село Пчела, което е малко по-нататък към Елхово. Да, обаче аз знам, че има едно село Пчела. И когато проверих всъщност в друга карта, излиза, че единственото село Пчела, което го има в община Елхово, си е това, което е нататък към Елхово. В момента съм до мястото, на което според Google трябва да се намира това първото село Пчела, което е, според тях е между Леярово и Поляна. Аз тук пчели не виждам. Не знам, Google, оправете си картата, има само едно село Пчела в област Ямбол. Не знам, обаче гледките са невероятни, атмосферата е невероятна. Природата тук е много красива. Току-що навлязаме в община Болярово. Там в далечината примигат червените светлини на границата. Въобще екстра. Току-що влязахме в Камен връх. И селото изглеждаше така приятно на вид на влизане. Сега търся селския Мегдан. Но то май е селския Мегдан. Или? Видим какво има нататък. Нататък няма да ходя, нататък ще видим какво има. Изглежда интересно село. Под хълм и над хълм. Личи се, че селото е доста така пустичко, няма много къщи, няма много хора. То не, че се очаква да има хора в 3 часа да има, 4. Интересно ми къде е селския Мегдан? Небето е невероятно. Пътищата са хубави тук, което е интересно. Пътищата са хубави, къщичките са мънички. Има доста богата растителност в този район. Преди селото, извън селото, вътре в селото. Оп, една голяма дупка. Я видим. Можах да снимам като влизах, като минавах табелата, беше на едно интересно, приятно завойче. Тук някакви къщички. Лампите светят вътре, няма да ги безпокоим хората. Аз съм просто един странстващ пътешественик.
трактори има тук, доста трактори. Пътя става лош. Подозирам, отиваме на някъде, на където ни се иска да ходим, но ние сме готини, ще минем нататък да видим какво има. Много кало има. Следето. Сняг, кал. Така. Мегдана ни го намерихме. И подозирам, че Мегдана най-вероятно е било това, където по-рано бях. Тук някакви огради, някакви работи. Прилепи, бухали. Дали да ни обръщам. Съм сигурен нататък какво има и дали се струва изобщо да ходя. Ай, пак ще видим. Някакво голямо поле с трактори. Тук ще го използвам, за да обърна. Да не ходя нататък, викам. В крайна сметка и други пъти ще има. Още сега има за обикаляне. Животе здрави, ще видим нататък какво има някоя друга нощ. Може през деня. Гледките по пътя насам са невероятни. Само видени така през нощта са невероятни. Предполагам, че ако през деня стои тук, наистина ще бъде много красиво за окото. Така. Продължавам да търся селския Мегдан. Да спрем впред. Да слезем, да видим селото. Интересно село е. Няма нищо общо със селата, в които съм бил до сега. Кученци! Кученци! Здравей, кученци! Снимавай, моля те! Ето тук дупката. Пак. Къде я мина. Ужас. Така. Всеки двор тук обаче е пълен с някакви вектошарски непотребни предмети оставени. Колко къщички тук по-скоро навяват на някакви колипки, отколкото на някакви сериозни къщи. Това зайче ли е? Или лисица? Или котка? Не знам. Не го видях. Но изглежда интересно село е така за разходка. Тук не я видях. Така. Спирам тука. Спирам тука. На това площадче, не знам, Мегдан ли, не е ли. Така. Я да видим. Село Камен връх. Тук петлици се чуват. Интересно. Боляровско село. Заключих ли си колата? Вече заключих.
Тук някакви кални черни пътища. Да видим, които не са за кола. Какво има, на къде ще надвиде пътя. Интересно така, като един малък едновремешен път да се разходя по него. Не знам, това някакво параклище ли е там? А, това е църквата май. Селската църква. Да, има кръщи отгоре. Точно на някакво оборче го мяза. Много интересно. Камерата не се вижда много добре. Къщички. Дървченца. Мириш на природа, на трева, на гора, на растителност. Небето е невероятно. Просто е възхитително. Особено ако може да бъде видяно с човешко око, наистина е съвършено. Така. С човешко око в момента всичко се вижда. Много е светла нощта. Но с камерата ми на телефона трудно се вижда. Но дори да бях взел моята камера, голямата, подозирам, че пак нямаше да може да се вижда много хубаво. Тук стигам някаква къщичка и мисля, ще да притеснявам някой човече, с който се спинка. Така че, може би, тук на тази лампа ще обърнем нашия път. Тук някакъв камък, чешма. Интересно е как е изкопан тук обаче пътя отстрани. Някакъв мъничък окоп, някакъв трап. Така, и като че ли не мисля, ще наистина продължа нататък. Нямам покрай къщата. А това ще връща на другата посока. Да видим така. Тук има ли нещо интересно за заснемане? Че има много сняг. Много сняг, глупости приказвам. Небето да се прояснява. Взеха да изгряват звездите. Но луната е все така величествена. Наистина. Тук виждам нещо нататък. Скъпи приятели, село Каменец, интересно село, мъничко, изглежда уютно, следвахме го.
този двор е отворен. Тракторче там. Външна тоалетна. Цяло малко е сърцето, не е голямо, няма много пътчета, които да се разгледат. Много изоставени къщи има. Страшно много изоставени къщи. Подозирам, че демографски населението е много малко. Там далечината изглежда като че няма нищо интересно. Има кола, което значи, че има и хора. И може би не ми се иска да отивам да ги притеснявам. Но самата атмосфера с коричките в околността на селото, с хълмчетата около него, наистина е така. Изглежда много хубаво. Така може би влизам в някой чуж двор, така че може би не е добра идея да продължавам нататък. Чувам някакви звуци. С това замахам. Така, скъпи приятели, апдейт по случващото се. Вече съм в колата си на топло. Това, което се случи преди малко, изгасна ми батерията на телефона и не можах да заснима, обаче точно когато прошепнах, че има нещо, което се движи в тъмното и ми изскочиха 2-3 кучета и почнаха да ме лаят. Бяха без синджири, чуваха се някакви синджири и в следващия момент ги видях как идват към мен и бавно и внимателно се оттеглих от мястото. Изглеждаха злонамерени, но доста така ме лаяха и никак не беше добре да оставам там. А и предвид, че имало кучета, предвид, че имаше една кола, може би наистина не беше добра идея да се застоявам на него път. Много ми се искаше да продължа нататък и да видя докъде ще ме отведе пътеката, но не можах, нямаше как да стане това. Но подозирам, че, не знам на камерата ли се вижда добре, подозирам, че ако бях продължил напред, може би щях да изляза на тази пътека тук, която излиза на главния път.
И така. Часът е вече 5 и мисля, че е време вече да си ходим към Ямбол. Сега всъщност е опит едно да снимам с камерата си. Просто прецених, че гледката тук на след пътя е много хубава. Не знам доколко може да се види. Но реших да спря да пробвам да го заснима с камерата това. Да видя как се получава после в пост. И как би било най-добре да снимам. Другото, още съм в община Болярово и може би не е добре да я спирам така по средата на пътя. Всички знаят какво е известно община Болярово. Така.